Как видяхте матча? Аз преди малко казах, за мен е един равностоен матч, даже ако не е малко нахално тук на армията да го казвам, смятам, че надиграхме се. Защо за Гурт? Това е най-важният въпрос, на който не мога да го говоря. Как е ситуацията в Берое дошли края на сезона? Добре. Имате ли дългосрочни планове? Вие се не, няма. Ръководството си казва, но ние мислим за следващия матч. До къде може да стигне Берое след толкова негативна зима, чисто административно и европейски? Няколко пъти го споменаваме и аз лично, и хора от ръководството. Целта пред новото ръководство и въобще пред всички хора, мисля, в Стара Загора е да запазят клуба. Клуба да се запази в ЕЦЕК лига и да бъде чист, така да се каже. Това е основната цел. Аз съм за това нещо. Смятам, че хората вършат перфектно работата и се опитват това да се случи. Това, че липсаха основни играчи в атака ли беше една от причините да потърсим това, че не успяхте да вкарате гол днес, защото имаше положение и пред фал, и пред другият играч? Не, това по принцип, че ли малко е проблем при нас. Аз лично не видях да се почувства отсъствието на добри футболисти като Камара и Тунгара. Мисля, че всички се справиха и се бореха до край за местото си в отбора и за отбора въобще. Доволен ли сте вече от кондиционно играчите, казахте, че ще използвате подготовката? Не. Успяхте ли да направите нещо тази? Успяхме, но в малка степен. Мисля, че днеска беше окей. Но въпрос е това ниво да се задържи няколко мача. Ако може да го подобрим, още по-добре.